Здравейте хора, аз съм Шадов и днес играем Майнкрафт. Аз вече съм влязъл в сървъра, направил съм го направо поле, защото не ми се губи време в запълване на дупки и много други неща. Правил съм опити, нека да се дигна да спа. Не ми позволява. Тук не е нужда. Така да започвам с строението. Съжалявам ако по някакво време чуват някакъв гаден звук. Това е или от телефона или не знам какво е. Започва проекта на Майнкрафт. Това е първият епизод в канала ми на Майнкрафт. На друго не съм много епизоди. И искам да ви кажа нещо много важно. Така, вчера, по-точно, съжалявам, че преди 2-3 дена не успях да кача видео. Ще да бъде на Майнкрафт. Всичко бях подготвил. Но просто забравих, че трябва да кача. Другия, по-важен проблем. Другия проблем е, че когато вчера се опитах да качам видеото, което бях снимал, не ми позволи. Защо? Ако се питате. Защото YouTube вече не ми позволява да качвам видеоклипове над 15 минути. Това е проблемът. По някое време ще забързвам видеоклипа, съжалявам ако се бъркам, просто такъв ми характер. Бъркам се. Просто последните 3 дена бяха ми страшно натоварени. И така, добре, къщата малко, но така хора, ще го направя по-къс видеоклипа и ще се върна, когато съм направил така горе-долу къщата. Така хора, от тук горе-долу къщата стана. Това, тези дупки, които виждате, ще бъдат прозорци. Ще го махна. Най-напред, първо, ще направя пода. Ако бъгва, съжалявам. За мен не ми бъгва, но в по-предишния миналия видеоклип, който не беше естествено на Майнкрафт, много бъгваше. Когато казах как да си хакнете Ганстървек. Ако не знаете за този видеоклип, напишете в YouTube как да си хакне Ганстървек или просто се върнете малко назад и ще видите. Така хора, съжалявам, но пак ще се наложи да спра видеоклипа на пауза. Но нека първо да ставя тук едно легло и да се легна да спа. Ще бързам, този видеоклип не трябва да стане над 15 минути, защото както ви казах, YouTube не ми позволява да качвам. Ако някой знае как да се оправя това, напишете го в коментарите. Така хора, ще се върна, когато пода почти е готов, когато това бъде отстранен. И така хора, за тук горе-долу е готов пода. Не горе-долу, искам да кажа горе-долу тези са отстранени. Така, още малко, тук тази литера седи, няма да ни пречи. Този прозорец не ми харесва. Ще го направя ето тук. Така. Така е готово. Нека да сложим за пода ето от тези. 4 минути видеоклипа. Да стане 14, пак е добре. Не знам, че е много седмица. Вие ще го гледате най-вероятно утре. Сега в момента е 7:15. Вечерта много ясно. Аз вечерта го снимам. Вие ще го гледате най-вероятно утре, както ви казах. И съжалявам, че миналата седмица нямаше видеоклип. Защото много ми беше натоварена. Разбирате, бях коледар вчера, вчера онден, както казах. Ще се бъркам. Ако гледате утре този видеоклип, сигурен съм. Вчера бях коледар. И на 23-ти свършваме училище, днес на 25-ти.
на 23 много бях заед. Бях и коледар. Бях дядо Коледа на едно парти за деца. Нещо такова. Организирано от майките. Както ви казах, това го направя, защото не ми се губи време. Съжалявам, ако много говоря. Просто правил съм много опити да снимам на неправо поле. Накрая се отказах и накрая реших да го направя на право поле. Да. И готов е. Пода е готов. Нека да направя първо тавана. Така, 6 минути видеоклипа. Ще завърза малко така да греша. Грешките ми губят времето. По някакво време говоря, по някакво време не говоря. Не знам защо съм така. Долу наполовина покрива е готов. Следно време губя, което ще ми бъде от полза за качването, не само за качването на видеоклипа, но как по-набързо да стане. 7-8 минута е вече. Дано до 8-та минута, толкова ще бъде готов за 8-та минута. Дайте идеи в коментарите на какви игри да снимам, на какви игри предизвикателства дайте, по някакво време може да направя предизвикателства. До сега нямам Facebook страница, но мисля да се направя. Ще оставям линкове към Facebook страницата, когато я направя. Но не знам, ако направя, де, още не съм решил. Така. 8-та минута. Няма да скъса видеото. Поради една причина, знам, че някои хора обичат да гледат по-дълги видеа, но съжалявам. Губя време. Тук сгреших. Така, къщата е готова. Леглото ще бъде поставено тук. Ще успея иначе да направя къщата до 15-та минута. Дано. Ще да взема пак. Това ще бъде една маса. Да не се чудите какво е това. Така. Мисля в някакъв епизод да се направя на живот. Поради причината, като се развия, да остана на живот, защото на креатив пак е хубаво, но не чак толкова. Тук ще направя сега чест. Вие там, както му се вика. Ще направя побъгва тук. Няма да пълня в епизод, защото ще ми бъде скучно да гледате как пълня нещастие с това, с неща. И ще ви покажа как да ги пълня. Ако не знаете, де. Ще развивам чувствие. Така. Тук ще сложа книги. Хора, забравях нещо почти най-важното нещо. Осветлението.
Трябва навсякъде да има факли. Защото някои места ще бъде тъмно, на други светло. Малко ще забързам. Така, е готово. Това беше осветлението. Тук съм забравил. Така. Ще направя нещо като... нещо като диван. Това е нещо като диван. Така, почти 11 минути, хора. Включи се врата. Така. Това е нашата къща. Тук има още доста. Следващия епизод ще направя нещо хубаво. Би трябвало да го знаете, но ще бъде изненада. Тук сгреших. Така се бавя видеото. Така, хора, мисля тук да свършвам с това видео, защото 15 минути просто няма да им позволи да кача, до сега са 11 минути. Така, хора, това ще бъде за днес. Очаквайте тази седмица пак, защото ви ще го гледате това видео утре. Сега ще го кача, но повече от вас ще го гледат утре. Очаквайте в петък още едно видео, само да не забравя, което ще бъде или на Minecraft, или на Dream Soccer, там Dream League, там нещо като FIFA, или на FIFA по-точно. Така, хора, ще тръгвам и чао от мен.